Самият въпрос. Приемете го като коледен, шеговит, както искате. Ще ви трябва повече време. Ако имате на масата художник или човек с такива наклонности, може да ви помогне, а може и да ви обърка. Така, няколко готвачи могат да развалят една манджа, но не една салата. Според една италианска поговорка, салатата трябва да се прави от 4 готвачи. Броим ги подред. Първият готвач трябва да бъде скъперник. Той подправя салатата с оцет, за да не е кисела. Вторият е готвачът философ. Трябва да добави сол, колкото толкова. Третият готвач, той е разсипникът. Прибавя зехтин. Колкото повече, толкова по-добре. Последният, четвърти готвач е художникът. Какво трябва да направи четвъртият готвач с салатата, ще ми кажете и вие след една минута. Фоторепортаж. И така изтече последната финална минута за днес.